Ясно. Да. Видиш ли го е? Не. Аз съм го познал очима. Се крие надалеч. Или по тук сте, и сме много близо тук. Няма още един на това, тук вече не е. Те ще за от тази страна. Седни си там на раницата, тук мисля, че Ще по-край. Колялото. добре се. Его иде. Още. Ние сега ако го закачи, Нищо му няма. да чука на всичко да наред. А? Да чука на друго всичко да наред. Колко е? Та, и после да намирам на парчета. Evo blestite na klipu. О! Udri.